Представям ви неврохирург, доцент доктор Румен Попов, доктор на медицинските науки с над 30 години опит и дългогодишна забележителна практика в областта, който е част от екипа на Diamond Clinic, град Хасково. Той е специализиран в диагностика и лечение на широк спектър от заболявания, включително травми на централната и периферната нервна система, мозъчни тумори, съдови заболявания на нервната система, дегенеративни заболявания на гръбначния стълб, малформации на нервната система, функционални заболявания, дископатии, плексити и други. Доцент доктор Румен Попов, доктор на медицинските науки, е началник на клиника по неврохирургия УНБАЛ Царица Йоана, град София. Той е известен със своя професионализъм, индивидуален подход и изключителни високи нива на успех, както и много доволни и излекувани пациенти. За нас е чест доцент доктор Румен Попов да е част от екипа на Diamond Clinic, град Хасково. За да запазите своя час за преглед, обадете на номера на клиниката 0878 200 267.